Мирът започва в моменти като този. Любовта на една майка не се нуждае от думи. Писърчица, топтящи в съвършена хармония. Леки дихания, леки сънища, лек живот. Тук любовта е тиха и безкрайна. Щастието често шепне, не крещи. Тези моменти лекуват повече, отколкото осъзнаваме. Доброто расте там, където започва любовта. Живота е по-нежен, когато забавим крачката. По сърцебиене разказва история. Остави душата си да почине в миг като този. Любовта расте в тишина. Топлина, която не се нуждае от обяснения. Тук живота е по-нежен. Всяко дихание е малко чудо. Такива моменти остават завинаги. Нека този мир докосне сърцето ти. Мир, любов и тихи малки дъвчета, моменти, които лекуват душата. Благодаря, че споделихте този момент с нас.